Тази неделя продължава в студиото вече заместник директорът на Националната следствена служба Ясен Тодоров. Все още заместник директор. Здравейте. Все още заместник директор. Добро утро, госпожо Цънцурова, на вас и на вашите зрители. Макар и мрачно и дъждовно, да се надяваме, че деня ще бъде слънчев и времето в годината ще бъде слънчево тук нататък. За вас времето ще бъде ли слънчево? За мен винаги е слънчево. А ще останете ли заместник директор на следствената служба? Това ще реши и прокурорската колегия към Висшия съдебен съвет. Кога очаквате развръзката? За съжаление, не съм запознат с мотивите, които изложил в своето предложение директора на Националното следствие господин Борислав Сарафов. И съм помолил Висшия съдебен съвет да ми даде възможност да се запозная с тях и да изразя своето становище. Дали ли са ви все още или няма? Все още не, но съм сигурен, че членовете на прокурорската колегия, които са уважавани професионалисти с богат опит, ще вземат своето решение въз основа на обективните факти, а не на базата на други обстоятелства. Добре, видимо е за всички нас. В прокуратурата се прегрупирате. Вие в коя група сте? Не бих казал, съм съгласен с това ваше твърдение. Не, моя Борислав Сарафов в запис, който потвърди автентичността му, главния прокурор. Прегрупираме се, кой на какви позиции, но приятелството си е приятелство. Лично аз читах Борислав Сарафов за мой приятел до датата 8 май. С него сме започнали заедно като студенти в първи курс. Познаваме се от 35 години. Но, за съжаление, така се развиха събитията, че явно той не иска да работим вече в един екип. Разрушиха ли тези събития едно приятелство? Мисля, че... Не казвам, че сме били първи близки приятели, но аз поне считах, че имаме много добри колегиални отношения. Сега нещата, за съжаление, стоят по друг начин, за което аз много съжалявам, но в крайна сметка прокуратурата и следствието като част от нея бяха и двете институции като част от съдебната власт бяха общо взето последния стожер на държавността в родината ни. И съм напълно съгласен с това, което каза лидера на ДПС онзи ден, че сме свидетели на разпад на държавността. Вече и третото кръче, на което се държеше столчето на държавността, е разклатено, което е много лошо. Дали ще стигнем до преучредяване на държавата и по какъв начин, не мога да ви кажа. Аз съм много скептичен към промени в настоящата конституция. Добре, дайте за всичко едно по едно. Особено от хората, чието записи чухме. Мисля, че това ще е пагубно за държавата ни, ако тези хора си позволят да пипат Конституцията. Все пак тя е писана от много добри юристи, които една година я писаха между лятото на 90-те и лятото на 91-та. Не може за 3 дена или за 5 дена или за 6 месеца хора, които си нямат понятие от право, да пипат Конституцията или да пишат нова. Сега, по отношение на това изявление, казахте ми за приятелството с Борислав Сарафов, че по-скоро на този етап е приключено. Какви са отношенията ви с главния прокурор? Изглежда стоите в неговата група. Аз пък ви казвам, прокуратурата не се дели на групички и на отбори. Аз седа на страната на държавата, на прокуратурата и на следствието. Така както ги разбирам аз. Следствие на какво беше това, което гледаме всички? За съжаление, разрушаването на прокуратурата отвътре, мисля, че и ви го забелязвате, се случи в пълен синхрон с действията на политическите сили, действията на законодателната власт в рамките на... Кой е разрушителя на прокуратурата отвътре? Няколко дни така скоро постижно се случиха законодателни промени, които мен лично ме очудват. Кой е разрушителя отвътре? Понеже ви слушам внимателно и смятам, че за да разберем процесите е важен прочита. Прокуратурата на калния политически терен. Борислав Сарафов. Кой отвори тази тема? Борислав Сарафов каза, че прокуратурата е влязла с действията на главния прокурор. С кои действия? С кои действия? Изреждаше се в позицията му. Ходенето в парламента, ходенето по ромски махали, но вие как го... Ходенето в парламента, но всъщност, нали, това беше една от големите цели на съдебната реформа, контрола над главния прокурор, изслушването му в парламента. Какво лошо има в това?
Лошо има или няма, не знам, но ми кажете, обвързвате ли действията на Борислав Сарафов с действията на политиците? Не, аз виждам синхрон. Не обвързвам нищо, не казвам, че те са координирани. Но факт е, че сега, онзи ден в петък, бяха внесени и приети промени в наказателно-процесуалния кодекс и с преходни разпоредби в закон за съдебната власт, които са, за мен са наистина втрещяващи някои от тях. Поне три неща ми правят много силно впечатление. А, ще говорим за тях. Виждам, че искате към тази тема да отидем, обаче аз искам да изясня. Изключително важно, тя е изключително важна, но защото личните ми отношения с господин Сарафов не са важни. Важна е независимостта на съдебната власт, защото това е основополагащ принцип на правата държава, разделение на властите и взимен контрол, разбира се. Синхрона в какво се изразяваше? Казвате какво направиха политиците, какво направи? Той поиска вашето отстраняване и на главния прокурор. Моето отстраняване е следствие на други неща. Изявлението на господин Сарафов пред БТА наистина очудих, особено второто от 8 май. И от тогава всъщност тръгнаха вече изяви на... Тръгнаха политически процеси, изяви на кандидат-премиери, законодателни промени. И то в един много скорошен и бърз порядък. Не считам, че най-важният закон, който трябваше да се приеме с промените в НПК, мисля, че закон за държавния бюджет е далеч по-належащ за приемане, но явно... Тоест, политиците ли повлияха на Борислав Сарафов в действията? Не искам да правя такива връзки, за да бъда обвинен после в нещо. Аз просто цитирам факти, а всеки може да си прави изводите. Просто тримата говорихте в една посока в първите дни след атентата до колата на главния прокурор. Да, единствено съм потвърждавал думите на Борислав Сарафов, че това е взрив, предназначен за убиване. И държа на тези думи, на този свой извод. И пред вашите колеги в БНТ казах, че ако той не се потвърди, аз си подам оставката като заместник директор. Очаквате, че ще се потвърди. Сега, записа, който Иван Гешев пусна на пресконференцията си, какво разбрахте вие от него? Аз не съм слушал целия запис, някаква флашка. Не искам да коментирам неща, които са с неясен произход. Главният прокурор разпространи нещо, което вие не искате да коментирате заради произхода му. Точно така. А постъпили в този случай правилно главния прокурор в действието си? Значи, той е получил нещо, той знае, той участва в тази среща и той може да я коментира. Аз не съм участвал в тази среща и не искам да коментирам тези неща. Когато главният прокурор разпространява запис с неясен произход, какво означава това? Главният прокурор потвърди, че участва в такъв разговор. Но аз не съм участник в него, не искам да го коментират. Не го коментират участниците. Само, че в него става въпрос за някакъв заговор и някаква заплаха. Защо не изслушахте целия разговор? Целият запис. Целият запис. Ами, след като става дума за такова нещо, може би има. Може би е факт. Видях писмото, което е дадено на шофьора му на летището. Не е много приятно да получиш такова нещо. 10 дни след като или 12 или 2 седмици след като е направен опит за убийството ти. Разследва ли се към кого водят следите за това писмо? Не мога да ви кажа. Моите правомощия в Националната следствена служба вече са крайно ограничени с заповед на директора на Националното следствие, който ми е отнел всички административни или почти всички административни правомощия, така че аз съм си на практика един обикновен следовател, на чиято кабинет има табелка заместник директор. А т.е. вече са ви ограничили правомощията, независимо, че няма процедура още? Ето, процедура в Висшия съдебен съвет в прокурорската колегия вероятно има. Така да не е приключила. За която не съм уведомен официално и не е приключила. Добре, Гешев обсъдихте ли с главния прокурор Иван Гешев, обсъдихте ли съдържанието на този разговор? Няма, това не е моя работа да обсъждам съдържанието на разговор на главния прокурор. Това той го обсъжда в прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет. Вие поговорихте ли? С Иван Гечев съм говорил за други неща. И най-вече за това, което е основната тема и основният проблем, независимостта на съдебната власт.
Но тя зависи и от това кой, кого и как сплашва. Защото в разговора чуваме едни прякори. Сорбоната, банкята. Така ли говорите за политиците в съдебната власт? Който ме познава, знае какъв е моят изказ. Ясно е сега, че се асоциират с определени хора тези прякори. Как разбирате вие тази част? Основният двигател е, тръгва да му разяснява Йордан Стоев и Иван Гешев го претъсва. Казах ви, че не желая да коментирам този запис. Ама когато се говори за политиката в прокуратурата и за сигурността на главния прокурор. Реални факти. Ими безспорно сигурността на главния прокурор е застрашена и то с опит за убийство по начин опасен за живота и здравето на мнозина. Чрез взривно устройство. И този запис е част от контекста. Ими този запис, мисля, че е правен след опита за убийство. Представете си как се чувства главния прокурор в тази ситуация. Опитва се да ти взриват автомобила, след това получаваш някакви писма и така нататък. Точно така. И препраща главния прокурор и тук се чува това с банкета. Казвах и не желая да коментирам това. Искам да коментираме наистина важните неща. Как чрез законодателни промени на практика се погазва независимостта на съдебната власт, което е страшното. А в личен план всеки си носи собствения кръст и главният прокурор си го носи, и аз си го носа. Дали има заплахи, дали няма заплахи, който го е страх от мечки, не ходи в гората. Сега, като казвате заплахи, имаме главен прокурор, който видяхме взрив и е заплашен. Имаме заместник главен прокурор, който ходи с охрана. Вас ви явно се чувства заплашен. А вие как се чувствате? Ими... Чухме за дрон около вас. Какво да ви кажа? Със сигурност съм обект на проследяване, вероятно и на подслушване. Забелязах така съмнителни от 15 май, след 15 май лица и автомобили около жилището ми в квартал, в който живея. Аз си правя изводите за това, което се случва. Единият вариант е някаква частна структура да се интересува от моя начин на живот. Ако това е така, не е малка вероятността тази частна структура да е свързана с тези, които са изпълнители на покушението срещу главния прокурор. По-страшното за мен би било, ако това се извършва от Държавна агенция технически операции, което означава, че някой някъде е високопоставен служител или служители от някоя служба е поискал спрямо мен да се прилагат някакви специални разузнавателни средства, защото моята съвест е чиста и аз не съм направил нищо, за да бъда обект. Сега, моля ви, спрете тук, защото много неща трябва да изясним в това, което казвате. Съмнителни хора и автомобили, забелязахте около себе си, какво ви усъмни, какво имате предвид? Аз съм човек с богат опит. Усещам, когато, така жаргонно казвам, след мен има опашка. В какво се изразява това? Едни и същи лица ли са? Едни и същи автомобили са? Естествено, че не са едни и същи. 15 май казвате, че е датата. Да. Две седмици след взрива. Има ли друго? Не, в смисъл, защо 15 май е деня, в който главният прокурор ска с оставката си. И от този момент нататък вие се чувствате следен. Се появи дрона и се появиха така любознателни лица, които се интересуват от моя начин на живот. Какво ви питат? Кого питат? Аз не казвам, че питат някого. Просто следят за моите ежедневни навици. Казват... И с кого се срещам. Как го разбирате? Забелязали сте повтарящи се лица? Да, как съм го направил, си е моя работа. Вижте, сега казвате обаче свързани с частни структури. Те варианти са два. Или е някоя частна структура, или е единствен законен начин да бъда проследяван и подслушан, или някакви други специални разузнавателни средства се прилагат по отношение на мене от Държавна агенция технически операции, за да го прави тя някъде някой прави нещо срещу мен в някоя държавна служба. Това би било страшно, защото аз не правя нищо незаконно и няма основание да бъда проверяван от някоя служба. Добре, разбрах ви за служби, само че казахте, че ако е частна структура, имате притеснение за това дали има връзка с взрив. Голяма вероятността да е свързана с извършителите на взрива. Това са мои изводи. Кой е Каро? И вие не знаете кой е... Кажете ни зрителите какво трябва да знаят за този човек, който беше разстрелян по-късно. Мисля, че преди месец и нещо градска прокуратура даде брифинг, на който участваше и директора на националното следствие. Аз не съм запознат с това дело и вътре беше намесено името на това лице. Бяха цитирани някакви
записи от специални разузнавателни средства, заплахи за магистрати и така нататък. Какво означава разстрела му? Ими, това е нещо изключително притеснително, защото аз му казвам много пъти пред ваши колеги, ликвидирането на специализираното правосъдие, което беше така предписано като голям успех. Виждате ли връзка между изнесените данни, взрива до колата на главния прокурор и този отстрел? Голям успех на съдебната реформа, всъщност, винаги съм казвал, че ще доведе до реанимиране на организираната престъпност и връщане в мутренските 90 години на миналия век. Виждате ли връзка? Което е факт. Ами не изключвам така връзка. Не мога да кажа, че виждам връзка, но не изключвам. И за съжаление... А виждате ли връзка към тези две обстоятелства и тези частни структури, които казвате, че евентуално могат да следят нас? Не казвам, че хората, които ме следят мен, са застреляли кърво, нали? Не искате да кажа това нещо въобще. Не знам, искам да разбера какво казвате и какво наричате частни структури. Еми, не държавни, не държавна агенция, технически операции. Физически лица, други хора, някакви... Еми, да. Подозирате конкретни хора? Не подозирам никого. Добре. Изводите си ги остава за себе си, но това, което се случва, е факт. Но няма да поискам охрана от министър Зарков, защото наистина не съм направил нищо нередно и не мисля, че като не си направил нищо нередно, трябва да ти се случват лоши неща. Но сега, в крайна сметка, живота е такъв, какъвто е. Ще го живеем. Ако вършите само редни неща, какво ви притеснява? Правосъдната реформа, която и Европейската комисия подкрепя, и Венецианската... Вижте сега, вътре... Три момента ще коментирам. Те са повече, нали? Трите важни момента, които са изключително притеснителни. И това е, че в приетите разпоредби за изменения в НПК и оттам в ЗСВ онзи ден, се намали изискуваното мнозинство за отстраняване само на главния прокурор от 17 на 13 гласа, при положение, което е абсолютно нелогично, при положение, че... Сезира Конституционния съд, че си избран с 17 гласа да бъдеш отстранен и беше вкарана и допълнителна разпоредба, с която се уточнява, че това правило се прилага и по висящите административни производства. А те висящите, то висящото е само едно. Всъщност ние правим законодателство за един човек, конкретен човек, а това законодателство се нарича извънредно законодателство и то е противоконституционно, със сигурност. Другите две неща, които са изключително... Накратко, моля ви ги. Изключително опасни. Това е формирането на Висшия съдебен съвет, забраната в парламентарната квота на Висшия съдебен съвет и 11 човека да има действащи магистрати и още по-опасното, което беше вкарано между двете четения, не знам кой е вносител на този текст. На практика се касират проведените вече избори за професионална квота, което е пряка намеса на законодателната власт в съдебната, защото тези избори са законни, извършени в законовия срок, потвърдени с... Само да кажем, че 190 народни представители подкрепиха тези промени, включително и ДПС, които цитирахте. На практика с законодателен акт се изменя акт на съда, което е... Аз просто нямам как да го окачествя. Добре, благодаря ви за разговора. Ще видим Конституционния съд как ще отговори на аргументите, които ще има и главния прокурор. Ясен Тодоров така данни за това, че и той е в риск, проследяван от съмнителни лица и коли няма да иска закрила от главния прокурор. Всички новини до този час обобщава сега Бесте Сабри.